Тази вечер в рубриката Ни това сама ще ви представим Грета Ганева, трета в листата на Християн-демократическата партия за евроизборите. Тя е адвокат, майка на 3 деца. Избира християн-демокрацията, защото смята, че тя дава всичко, което може да поиска един свободен човек. Ако стане евродепутат, тя ще работи за качествено образование и ще следи дали в Европейската комисия се избират достойни личности. Грета Ганева е адвокат, майка на 3 деца. Избира мястото на срещата ни да е църквата Света София, защото тук е почетен съставения в Сердика през 311 година от император Галерий Сердикийски едикт. Първият официален акт, с който започва признаването на християнството в Римската империя. Грета разказва, че решава да стане член на партия, след като първо се опитва да се пребори с недостатъците на образователната ни система чрез гражданска организация. Ние заедно с други колеги от неправителствени организации се опитвахме с средствата на неправителствения сектор да окажем въздействие върху политиката, така щото образованието да бъде по-добро за децата ни. Видяхме обаче, че каквито и усилия да полагаме за промяна на системата, те са неефективни, ако няма политическа воля. За да осъществи целите си, Грета избира християн-демокрацията. Смята, че тя дава всичко, което може да поиска един свободен човек. Може би изглежда странно и неразумно, но всъщност този, който разбира добре християнската философия, този, който знае какво представляват християнския морал и християнските ценности, разбира добре, че това е свободата, която може да има човек. Ако стане евродепутат, Грета ще работи качественото образование да стигне до всяко дете. Другото важно нещо, което ще правя, ще следя как се избира комисията, как се формира нейният членски състав, защото не знам дали знаете, но сега с промяната на общия договор на Европа, за първи път Европейския парламент ще избира членовете на Европейската комисия. В този смисъл е много важно кого избираме, защото личностните качества са от съществено значение. Накрая Грета призовава тези, които нямат намерение да гласуват, да помислят отново. Смята, че България трябва да се промени, за да не оставим на децата си същите проблеми, с които се борим и ние.